За да добавите цифров продукт, кликнете на добавяне на продукт. Цифровия продукт е много подобен на физическия продукт, като единствената разлика е, че нямате вариации и трябва да изберете файл на продукта, който ще бъде изпратен на вашия клиент, който закупува продукта. Можете да изберете всеки файл до 130 мегабайта. Ще видите всички файлове във файловия менеджер, така че можете да свържете с този файл. Можете да добавите заглавие, описание на този продукт и, разбира се, всички различни неща като цена, единица за управление на запасите, допълнителна информация за продукта и персонализирана страница за благодарност. Ако искате, разбира се, можете да организирате в различни категории и подкатегории. Всичко от дясната страна е същото. Имате изображението, URL адреса на продукта, който винаги можете да промените. И SEO описанието за този продукт, както и клона. Ако искате да създадете доста подобни продукти и просто да промените няколко неща тук и там, за да ускорите създаването на нов продукт. Така че, да, как работи? Когато някой направи покупка, след успешната покупка, те ще получат имейл с всички файлове и всички продукти, които са закупили. И те просто могат да ги изтеглят. В момента всички линкове след първото посещение ще бъдат активни за 24 часа, а след това всички линкове ще бъдат недостъпни за тях. Това е начин да бъдете по-сигурни за съдържанието си, така че да не го споделят свободно тук и там. Разбира се, те могат да го направят, ако искат. Това е нещо, което наистина не може да бъде предотвратено, но това е един начин да се предотврати, като ограничавате времето за изтегляне само до 24 часа след първото посещение. Така че толкова е просто да създадеш дигитален продукт. Да, много просто.